Здравейте, ютубъри! Отново сте с мен White Devil. Днес в днешното видео ще ви представя как да работите с Camtasia Studio 8. Много от хората се питат с коя програма да си направя, да си обработя видеото, с коя програма това и за това, и за това реших да направя това видео. И нека да започнем. Също така от предния ми клип помните, че споменах, че този клип е заявка на фантата. Вие го познате от предните ми клипове. Също благодаря за коментара и за абонирането, коментара и харесването на Nixon Vlog. Nixon ще направя играта, но сигурно ще е по-късно. Но все пак ще направя клип на тази игра. Добре, да пристъпим към Camtasia Studio. Ето, отваряме Camtasia Studio 8. Сигурно ще кача видео как да си направим интро и аутро, но сигурно ще е по-късно. Ето ги. Ще има линк откъде да се изтеглите. Ето Librally. Това са различни теми, в които може да се направите. Ето вижте, например, пускаме тази. И тук пишете вашето име. Но аз използвам друго. Някое друго видео ще го покажа. Това се види как да... Ето той ви показва как да излизат примерно различни работи. И така, нека да започваме. Примерно избираме това видео. И така, сега добавихме това видео, което ще го вмъкнем тук с влачене и си избирате резолюцията, като аз ги качвам в YouTube, избирам тази резолюция и това е окей. След това трябва да разширите екрана си точно, за да не излиза, иначе се получава така. Вижте да ви покажа. Ако е твърде надолу, няма да се вижда тази част от видеото. Ако е твърде наляво, е изрязано все едно. Или нагоре, или на която и да е страна. Това е. Когато пуснете видеото... Здравейте хора от YouTube, аз съм White Devil. В това, когато го пуснете, може да... Ако искате да изрежете някой момент, примерно от тук до ето тук, имате някакъв гав или нещо е станало, просто натискате това и изрязвате. И вижте как се получава. В това просто обърках, като създавах своето интро и в случая се намали и дължината на видеото. Така. Това ви е бутона Split. С него, когато искате да разделите някоя част и може да добавите текст между тях или някакво друго вътрешно интро, аутро и да продължите след това всичко каквото искате, тук връщате това, което сте направили. Може да възвърнете абсолютно всичко, дори да премахнете и самото видео. Това е. Представете. Така. Някои биха се зачули как да се добавим текст. Цъкате на Columns. След като цъкнете на тях, натискате това бутонче и избирате тук текст. И ви излиза това. Първо ще го сложим ето тук. И в него пишем White Devil. Така. И го правим на най-голям формат и с примерно ето
ето това. Готик бот, за да стане по-красиво. Но ще променим цвета, тъй като има черен фон. И ето как изглежда. Но, вижте, трябва да го разширите, за да се получи. Може и така да ви. Ето, готови сте. Вижте. Ето. White. Devil. Но, тук може да го направите това да продължава. Вижте, цяла една минута. Може и цели 6 секунди. Ето. Ето тези тук означава от по-избледняло, по-тъмно да става. Нали, текста да става по-тъмно. И така изтъркате. Това мисля, че е от мен. Да не забравя, че тук е Record Screen. Значи, че може да снимате с тази програма. Тук аудио. Вече ако имате някоя добавена музика, но аз ще добавя. Ще добавя дъбстеп. Ето този. И примерно дъбстепа. Така. Давате на аудио. И тук аудио down, може да намалите нейния звук, аудио up, да го увеличавате. Така. Някои видеа, започване и края на интрото или в някоя песен има нещо като аудио point. Той се казва аудио point, който от по-силна музика става по-слаба и по-слаба. Сега ще ви покажа как. Примерно, тук си имаме едно. Тук слагаме, давате десен бутон и слагате Add Audio Point. Тук слагаме още един. Тук слагаме още един. И примерно този го намаляме на най-ниско. Този по-ниско. Този по-ниско. Този би трябвало да е малко по-ниско от този, така. И вече тук. И вижте как започва тук да намаля песента. Ако може да почакаш. И това е. Ако примерно сметнете това е до тук. Опа, извините, много сметнах. Това до тук, това до тук.
ще се получи този ефект.